И здравейте всички, като гледат това видео, аз съм Бредни БГ и днес съм решил да играя на Minigеймс в... не помня кой се сервер е. Това е Block Party. Между другото съм си купил нова клавиатура и надявам се да не се чува. Всъщност не съм си купил нова клавиатура, подарък за рождения ми ден. Така и не успях да снимам клип на рождения ми ден. Просто изобщо нямах никакво време. И затова съжалявам. Така, подариха ми го за рождения ден клавиатурата. Дано да не се чува както в предишни клипове. И аз много се инженервам, когато снимам клип и копчетата ми се чуват толкова много. И по изненада са ми подарили нова клавиатура. Сигурно са гледали клиповете ми и виждат колко ми се чува клавиатурата. Тада, надявам се да не се чува така тази клавиатура. Да не се чува хич как играя с нея. Така, добре да играем Block Party. Ще влена в това е весь мало 8 човека. 9 смен. Трябва да лот на сонг. Ай за новата на 2015. Така, в Block Party е нещо като миксъп. Само че на различни блокчета, на различни... Не знам как да го обясня, сега ще видите. Например, имаме грей блокче, сиво блокче. И ние трябва да станем където има сиво блокче, ето тук. Там трябва да станем където е сивото блокче. И ако не го оцелим, умираме. Да, нещо като миксъп, но по-различно. И почваме след малко. Горе виждате където пише, където е времето горе. Не мога да го покажа, така ще трябва да го покажа тук. Така. Prepare to dance, да, грей, ето, както... Да. Следващото блокче. Червено, това не е... О, добре, на време. Магента. Не, това е магента. Дано вчера. Няма да играя само тая игра, ще играя други минигри, но просто като за начало. Това не е това. Добре, аз не можа да го намеря другото. Добре, излизаме от тука. И да изберем някаква друга игра. Ще играем Survival Games. Че го бяха спряли сървъра да направят някакви апдейти. Това е много як скин, много забавен скин мотоси. Тук ще дойна. И както виждате, пак отгоре е времето. О, има доста време. Така, да ви разказвам нещо, да ви разказвам докато почне. Да ви разкажа, да ви разкажам... Да, рождения ден изкарах го добре, станах на 12. Знам, сигурно си мисля, че съм много малък да снимам клипове още. Но не, за мен не съм. Добре, странно, отзад не се виждат
Пък отпреди така се вижда често. Странна работа. Добре, има още малко време. Добре. Сега почваме. Аз сега в момента си търся човек, с който да снимам, защото ми е скучно да снимам сам. Искам с някой, който да играя. За какво така лагия? Така, значи трябва да се качвам по тази лияна. Това почваме. Значи, като взимам, качваме се и бягаме към там. Десет секунди, 9, 8, 7, 6, 5, така, 2, много лаги, what the fuck? Няма нещо интересно. Къде не излизам сега? Ти може да чупим ли, бе? Аз не знаех. What the fuck? Това беше big fail. Как му и такова нещо? Мен даже не съм ето на мен. Дед. Аз ще спитейквам. Или пък не. И сега вече не мога ли да спитейкна? Да хуя. Да спитейквам. Що стил си навътре? Те са почти един до друг. Той мап... Да, гледал съм го как го играе. Един ютубър, не знам дали го знаете, Босайджи. Аз съм много голям фен. Точно този мап го играеше. Вървеше на тука и след това, като се обърна, видя, че тук има честа. Тука, обаче... го бяха обрали, ко беше. Как мога да излина, бе? Искам да излина да играя някаква друга игра. Някаква друга мини игра. Не мразя така. Чайте да се махна облаците, че ме дразнят. Това, кой е кустом диски на видео? Извини, че залага, не знам, защо така ми лаги, преди не лагиш. Тук обаче как се стига? Явно трябва да се качиш. Мали има мускулна треска и сега като кашлям, ма боли хипер здравата. Явно тук. Май видях, май разбрах как. Обаче там как да ида? Как може да иди нормален човек, де? Не как аз мога много лесно да ида. Така, ако някой някак си се качи тук, би могъл ево тук и... ударих се някъде. Това перки има, обаче какво е самото нещо?
Добре. Добре, да кажем, че така идва тук и скача. Няма как да стигне просто. Или е оттам някъде. Тук обаче как се качваш тук? Така ли? Да, значи хората, плеерите е така. Тук трябва да се качат някак си тук. Или отдолу, мисля, че. Да. Значи правят така. И от тук рискуват, отглеждат тук. И слизат и така надолу. Така. И това са трапчесто и по-хубаво да не ги отваря. Разбрах, че са трапчесто, защото са сложили е така. Има разстояние между тях. Ето, даже се вижда малко червеничко тук. Може че да удължим ли динамит? Нещо да дърми. Не, няма нищо тук. Значи сигурно е безопасно. И тук изплатен дърчеса. И се качват тук. После си гледат момента. Чахнината си гледат, чахнината. Добре, как искам да излина от тук. Аз... Добре, от тук как да излезна? Разбирам, добре. Ето. Back to hoop. Добре, сега вече разбрахме как. Добре, изиграваме една последна игра и спирам клипа, защото сигурно ви е станало скучно как само обикалям. Ще играя на игра Hide and Seek. Нинджаник. Ето кой е джойна. Блок. Что? О, блокч. И почваме. Бос бар. Если зайди в защит. Може да се променям в нещо друго. Добре. Добре, тук е идеално място. Но защо не става свои блокче? Добре. Мисля, че тук никой няма да ме открие. Така и хич няма да ме открие, добре.
Так му викам, няма да даде нищо. Знаеш кой, ето кой се кача. Или пък не, ще да убия някакъв. Опа. Той е АФК. Не? Иди ставай солид блокче. Не! Не, fuck it! Защо не става? 20 секунди трябва да чака да стане солид блокче. Браво на мен. Тук ще има. Как ги отворя? Май не може да влиза от това. Ага. Как са го измислили само? Сте индиански номера. Добре хора, това беше за днес Minigame. Дано ви хареса клипа. Не забравяйте да харесате, да коментирате, да се абонирате за мен. И до скоро. Аз бях BrainVD. Бай. Бай.